Това сега, уважаеми зрители, ще прибавим още една лична история за здраве в поредицата ни. Едва 26 годишна Петя Георгиева се озовава в онкологията и това не е първата й среща с болестите. Малко след това съдбата й поднася букет от предизвикателства, сама с дете и фалиращ бизнес. Как и откъде намира сили да се съвземе, разказва Ралица Стефанова. В днешната история за здраве има много предизвикателства. Раздяла и любов, фалит и благосъстояние. Моята история за здраве всъщност започна като история, в която нямаше много здраве, като че ли, защото още на 2 годинки ми поставиха диагнозата бъбречно-каменна болест, след което в продължение на 15 години много лекарства се изпиха, много тежки кризи преживявах, много тежък период за мен. Първата среща на Петя с болестта създава у нея борбеност, която по-късно ще й е още по-необходима. Тя започва да спортува, но скоро животът я сблъсква и то буквално с още едно предизвикателство. Преживях една доста тежка катастрофа с мотор. Бях паднала точно последната година преди абитуриентския бал. Двустранно счупване на глезена, бавно възстановяване, но за една година в мен отново озря идеята, че аз не бива да се предавам така лесно. Реших просто да се занимавам с алтернативни методи за възстановяване с рехабилитация и това всъщност ме отведе към Национална спортна академия. След това нещата сякаш са ясни. Работа по специалността, брак, дете до онкологията, в която Петя се пробужда, докато чака резултатите от биопсия, след съмнение за рак на шийката на матката. Това за мен беше знак. Когато дойде осъзнаването, аз вътрешно разбрах, че начинът на живот, който съм водила до момента, не е бил този, който душата ми е желаяла. И затова започнах да търся нещо отвъд класическите методи, отвъд принципите за тренировка, отвъд принципите за хранене, отвъд нормите, нали, ето сега завършваш висше образование и почваш работа, правиш семейство, раждаш деца, всичко, нали, си вървеше по някаква рамка, която обаче се оказа не е моята рамка. Моята рамка беше разчупена точно за някакъв миг, в който аз на 25 чаках резултати от биопсия, което беше пълен абсурд. Направих списък на 6 неща, които искам да променя в живота си за 6 месеца. Явно много съм го искала, защото за месец и половина живота ми тотално се преобърна. Разведох се. Смених работното си място. За да приключа семейния си живот, аз бях изтеглила кредит, много голям, в размер на около 45 000 лева. И в един момент започна финансовата криза. В ситуация, в която имаш голям кредит, имаш дете, което е на няколко месеца, оставаш сама, не си много добре нито физически, нито психически от всичко, което се случва около теб. Има 2 варианта. Единият вариант е тотално да потънеш или просто да се мобилизираш и да започнеш да действаш целенасочено. Моята целенасочена работа беше на няколко фронта. Налагаше се да работя на няколко места. Събираха ми се по 12-14 часа на ден да работя, но успоредно с това четях по 2-3 книги. Започнах да отделям повече време за медитация, започнах да отделям повече време за намерения ясни, започнах да отделям повече време за дисциплина по отношение на качествено мислене. Изчистих ума си от всякакви страхове. Първата фактически духовна практика, ако мога така да я нарека, с която започнах, беше християнския пост. За човек, който активно спортуваше и ядеше много месо, това беше изключително голямо предизвикателство за мен. Да се смиря, да спра да бъда борбена и успяваща на всяка цена, а по-скоро да бъда приемаща, търпелива и последователна. Връщайки се от работа, независимо колко ми беше трудно и колко бях напрегната, винаги си правих така едно кратко изчистване пред вратата, слагах си една усмивка и си играех с детето в продължение на 2-3 часа, за да може и тя да получава любовта, която й беше нужна, въпреки че на мен вътрешно ми беше много трудно.
Тя на 2 годинки беше с психическо разстройство, косата й беше окапала, тъй като развода ни се отразяваше много добре. Тогава аз осъзнах, че класическата медицина вече за тези неща няма как да ни помогне и че е нужно и двете да започнем с малко по-сериозни алтернативни методи. Тогава се запознахме с прекрасния човек Светлана Великова от Царево, която е нашия личен хомеопат. Тя ни запозна и с шуслуровите соли и заедно започнахме да изчистваме успоредно моята травма и моето физическо състояние и да укрепим физическото състояние и не само, на Северина. Следствие на което точно за година и половина и двете вече цъфтяхме буквално. Всичко в нашия живот се подреждаше прекрасно. Севи започна да се занимава активно с спорт, започнаха един след друг медали и награди, защото тя е изключително активно и прекрасно дете. Аз съответно развивах вече успешно бизнеса си, успях да укрепя физическото си тяло. И накрая, но не на последно място, разбира се, срещата ми с Петър. Петя не е просто различна, тя е уникална жена, слънчево момиче. Връзката ни е много силна. Тя е един чудесен човек. Благодарен съм на Вселената, на Бога и на всичко останало, което е успяло така да привлече тези 2 половинки, които сме като едно цяло вече. Привлече се любовта в живота, която допълни и вече затвори този кръг на всички намерения отвътре, които си бях поставила. През целия ден, ако ще покажа, че сме заедно, ако не сме се чувстваме от разстояние, и това показва, че има една такава силна връзка. Петър и Петя са заедно вече 3 прекрасни години. Събира ги желанието да направят света по-добро място и да помагат на повече хора да бъдат здрави. Петя прави това, като обогатява кинезитерапията с алтернативни методи, а Петър преподавайки йога в уютно студио в центъра на Бургас. В древния метод за хармонизиране на енергията и тялото, Петър намира своя път към баланса. С йога станах по-стабилен. И преди да започна с тези източни практики, съм си пил доста алкохол, водата я замествах с бира, по 2 литра на ден почти и какво ли не. Но в крайна сметка усетих, че то не ми помага, ми вреди. И оттам, благодарение на практиките, с които се докоснах, те постепенно отпаднаха. Балансирана и пълноценна, Петя вече има сили и енергия, с които възстановява и хората около нея. И то не само клиентите, които посреща на новата си работа, но и колегите. Петя е слънце. Тя е светлина, радост, позитивизъм. Ние се подкрепяме много. Тя ме научи на това, че всяко падане е урок в живота. И трябва да продължим напред с дигната глава и по-силни. Основният източник на сила Петя намира в мъдростта от изтока. С възможностите да включи алтернативни практики в лечението, тя се среща още в спортната академия. Там за първи път се запознах и с източната медицина. Имах прекрасни преподаватели, които ни разшириха съзнанието, ако мога така да кажа. Източни практики, като тай масаж, като китайски традиционен масаж, енергийна терапия. И така в практиката, според нуждите и потребностите на пациентите, подбираме от инструментите или използваме всички заедно и провеждаме съответната процедура. Във всеки един случай, който идва при мен, намира приложение и шуслуровата терапия и хомеопатията. Дори в стандартната козметика. Случая на Алекс за мен е много интересен, защото при него се наблюдават реални резултати при прилагането на така наречените съчетани методи и откриване на първопричината. Алекс е едно момче на 13 години,
ученик. Първоначално имаше много леки възпаления, но с времето и с възрастта съответно, влизайки в пубертета по-сериозно, кожата започна по-сериозно да се възпалява. При което аз дадах съвет на родителите да започнем по-интензивна алтернативна методика за възстановяване на кожата, която включваше няколко етапа. Първият етап е познатия за него етап на почистване на лице в козметичния салон. Успоредно с това решихме да допълним тази процедура, като дадах насоки на родителите да започне в къщи да прилага шуслерова терапия. Това са солите 1, 9, 11 и 12 в различна комбинация, сутрин, обед и вечер, с която комбинация стимулирахме много по-бързото изчистване на тялото отвътре навън и стимулирането на общото укрепване и бързата регенерация на кожата. Добавихме и трети инструмент диета, която основно беше алкализираща диета. Да включим малко повече ядки, малко повече растителни продукти, повече свежа храна, повече вода. Той се занимава активно с фитнес. Имахме малко притеснение с диетата. Тоест, все още витае така в пространството едно схващане, че за да имаш здраво тяло, за да имаш сила, за да трупаш мускулна маса, е желателно да ядеш основно животински продукти и да наблягаш на протеините, което за мен и като специалист, и като човек, който на ден спортува средно по 3 часа всяка сутрин, се оказва не съвсем вярно. Защото когато човек спортува активно и консумира основно протеини и животински продукти, се получава едно така наречено подкиселяване на средата. Затова и шуслерова сол номер 9 в комбинация с тези, които подпомагат възстановяването на кожата, като силицеята 11, нали, е важно да се включи в комбинацията, защото всъщност от алкално-киселинното равновесие в тялото, от този вътрешен баланс, започва правилното и адекватното възстановяване на тялото. Открихме причината, подпомогнахме организма с подходящи микроелементи, правихме успоредно процедури, които да дават хранителни вещества на кожата и да стимулират регенерацията. И резултата беше просто за мен самата много впечатляващ и удовлетворяващ. Такива са и Петър, Петя и Северина. Прибирайки се в уютния си дом след интензивния ден. Удовлетворени. Топла вечеря, много усмивки и малко мъдрост от дете, говорещо за любовта. Семейството, според мен, е да се обичаме, да се подкрепяме, да сме винаги заедно. Всеки, който иска да разкаже за своя път към победата над болестите с помощта на природни средства, може да го направи на сайта istoriizazdravе.bg. А сега останете с нас, защото ни предстои среща с един човек, който прави изумителни неща и се е срещал с холивудски звезди. От най-висок ранг. Кой? След малко ще разберете.